да разгледаме какво представляват кратките клавишни комбинации в AutoCAD. Как бихме процедирали, ако искаме да преместим даден обект с N на брой единици в дясно в случая? Обикновено селектираме обекта, отиваме в раздела Home, след което търсим иконката, с която да стартираме командата Move, преместване. Намираме иконката, избираме я с левия бутон на мишката и така сме стартирали командата Move. Избираме базова точка на преместване в моделното пространство и преместваме обекта в даденото направление с N на брой единици. Супер, преместихме обекта, но доста тромаво. Цялото това търсене на иконката, която стартира командата Move, е напълно излишно. Излишно е, защото командата Move е една от командите, която използваме абсолютно всеки ден. Не е ли по-добре да има клавишна комбинация, която да стартира тази команда? Да, има такава клавишна комбинация в AutoCAD, която да стартира командата Move. Нека да покажа. Избираме M от клавиатурата, натискам Space и съответно съм стартирал командата Move. Избирам обекта, който искам да преместя, Space, избирам базова точка от моделното пространство, след което премествам обекта. Доста по-бързо е да работим с кратки клавишни комбинации. В случай избрах M за кратка клавишна комбинация, защото предположих, че тъй като използвам командата Move, първата буква от името на командата би следвало да стартира командата. Нека да видим какво се случва с друга често използвана команда, това е командата Copy. Copy започва с английската буква C. Най-вероятно, ако натисна C, след което натисна Space, би трябвало да стартирам командата Copy. Кликам, но не тръгна Copy. Тръгна да се изчертава окръжност. Тоест започна да си стартира командата Circle, която също започва с C. Да пробвам с първата буква на Copy и втората буква, CO. Space. И сега вече AutoCAD ме пита кои обекти искам да селектирам, за да ги копирам. Избирам един обект, Space, избирам базова точка и съответно мога да копирам обекта. Да, но аз не искам кратката ми клавишна комбинация за Copy да бъде CO, както е в момента. Искам кратката клавишна комбинация за Copy да бъде само C. Тоест да си спестя още едно натискане на клавиш от клавиатурата, което би забавило, макар и с малко, моята работа. Как мога да променя кратката клавишна комбинация за Copy? Отивам в раздела Express Tools. В подраздела Tools избирам иконката Command Alias. Отваря се прозорец, в който са показани кратката клавишна комбинация за стартирането на дадена команда. Нека да намерим Copy. Натискам C от клавиатурата. Виждам, че за C следва да се изпълни окръжност, Circle. Продължавам надолу и виждам, че за Copy е използвана кратката клавишна комбинация CO. Какво ще направя? Отивам на кратката клавишна комбинация C, която стартира командата Circle, и ще я премахна с Remove. AutoCAD ме пита дали съм сигурен, че искам да направя това, казвам да.
Отиваме по-надолу и виждаме, че Circle, командата за изпълнение на зачертаване на окръжност, може да се стартира чрез кратка клавишна комбинация CI, което ме устройва, тъй като Circle не е чак толкова използвана команда и предпочитам да си стои с двубуквено съкръщение за използване на кратка команда. Какво стана с Copy? Copy все още си стои с CO. Нека избера CO и да натисна Edit. Отваря се прозорец, в който аз мога да променя кратката клавишна комбинация за изпълнението на командата Copy. Изтривам O и да така остана кратка клавишна комбинация за изпълнение на командата Copy, само C. Давам ОК. Okay. Виждам, че в този прозорец срещу кратка клавишна комбинация C стои изпълнението на команда Copy. За Circle остана CI, но за Copy остана също така и кратката клавишна CO. Тоест аз за изпълнението на най-същата команда мога да имам две различни кратки клавишни комбинации. И мога да ги запазя. Нека остана така. Ще дам Apply. AutoCAD ми казва, че ще промени даден файл в моя компютър. Този файл реално съдържа информацията за това каква е настройката за кратките клавишни комбинации, които изпълняват дадените команди. Пише, че този файл вече е съществуващ. Искам ли да презапиша промените върху него? Казвам да, yes. Изчакваме малко. AutoCAD ми казва, че промените са направени и че в настоящия отворен файл тези промени са актуални. Давам ОК и Close. Нека сега избера дадена окръжност. Натисна C от клавиатурата, Space и виждате, че стартира в командата Copy. Мога да копирам без никакъв проблем. Ако напиша CO, пак стартирах командата Copy. Пак мога да копирам окръжност. Тоест и двете кратки клавишни комбинации са актуални. Как може да използваме това, че за дадена команда може да назначим две или повече кратки клавишни комбинации? Ами, ето една хитринка, която може да използваме. Отиваме пак на бутона Command Alias и намираме отново командата Copy. Избираме командата, даваме Edit и сега тук за кратка клавишна комбинация ще напиша българската буквичка C. Давам ОК. Okay. Сега вече командата Copy следва да се изпълни, ако от клавиатурата избера българската буква C. Потвърждавам промените. И сега, да речем, че съм написал някакъв текст и съм оставил тук клавиатурата да пише на български. Ако натисна буквичката C, какво ще стане? Ами ще се стартира командата Copy. Натискам C, Space, избирам обекта, който искам да копирам, Space, базова точка на копиране и започвам да си копирам обекта. Така се лишавам от удоволствието всеки път, когато съм написал даден текст, да премествам
тук долу езика си. Тоест, аз мога да съм постоянно на български, да пиша текст и същевременно с това да ползвам кратката клавишна комбинация с български букви. Така, видяхме как може да променяме клавишните комбинации, които изпълняват дадени команди. Под видеото сме дали един файл, в който така чисто препоръчителни кратки клавишни комбинации, които може да направите в като настройка, т.е. настройката по подразбиране за копия CO, вие може да я промените на C. Настройката по подразбиране за изчертаване на окръжност е C, вие може да я направите на CC. Това е препоръчителен файл с кратки команди, които вие може да направите като настройка. Правейки веднъж тези настройки, т.е. чрез този бутон тук, правейки веднъж настройките, вие вече сте презаписали файла, в който се запомнят тези настройки. Този файл се намира в следната директория. My Computer или Disk PC, след което в Disk C, Program Files, Autodesk, версията на AutoCAD, в моя случай 2016, след което в User Data Cache, ENUS, след което в Support. Там ще намерите един файл, който се казва ACAD и е с разширение PGP. В този файл са се записали абсолютно всички промени, които правите по кратките клавишни комбинации. Защо казвам това? Защото този файл аз си го копирам на една флашка и си я нося винаги в мен. Така, където и да отида, мога да замена този файл в основната директория на AutoCAD и кратките клавишни комбинации за нула време да се превърнат в моите кратки клавишни комбинации, т.е. с моите настройки, а не настройките по подразбиране или настройките, които ползва дадения потребител на компютъра. Така винаги работя с едни и същи кратки клавишни комбинации, които ми спестяват доста време. Другото, което е важно да се знае, е, че в LT версиите на AutoCAD няма Express Tools, което означава, че ние нямаме този инструмент за промяна на кратките клавишни комбинации. Тогава пак на помощ идва този PGP файл. Той съществува в LT версиите, но няма как да се променя през интерфейса на AutoCAD, т.е. няма го този бутон. Така че може да отидете просто в тази директория и да подмените файла и моментално да получите вашите кратки клавишни комбинации. Така че препоръката след този видео урок е да направите изпълнението на дадени команди, които използвате всеки ден, в кратка клавишна комбинация, която да е удобна за вас, и да си запазите PGP файла на един външен хард диск или флашка и да се постараете да работите с кратки клавишни комбинации, защото това наистина пести много, много, много време. Особено за командите, които се използват. Надявам се да сте гледали отново видеото за кратките команди. Ако не сте, натиснете пауза на това видео и гледайте него първо. Сега ще доразвием тази тема. Има малко задължителни неща, но в AutoCAD формула използването на кратки команди е абсолютно задължително. Ако не използвате кратки команди, няма как да чертаете бързо и ефективно.
Бих казал, че дори не може да си позволите да не използвате кратки команди, защото конкуренцията ще ви изядат живи. Неизползването им е гаранция за бавно и неефективно чертане. Ако много държите да използвате иконките, може да го правите, но моята гореща препоръка е да използвате кратките команди. Под това видео съм публикувал PDF файла за сваляне. Той е актуализиран, като са добавени няколко нови команди. От тук нататък, за тези команди от списъка, в курса ще използвам само кратки команди и бързи клавиши. Няма да ме виждате да натискам повече иконката за линия, а просто ще пиша L и ще натискам Enter, за да стартирам командата. Това ще важи за всички други кратки команди. Естествено, аз ще казвам какво правя. Няма да го правя така, че толкова бързо, че да не може да се проследи. Натискам Escape в момента да излезе от командата. Вече ще давам и допълнителни задачи. Задачата в днешното упражнение е да разпечатате файла с бързи команди и да го оставите близо до монитора си. Всеки ден, докато трае курса, докато си пускате компютъра и чакате той да се зареди, трябва да препрочитате целия списък отново. Тези команди са въпрос на навик. Е доказано, че един навик се изгражда за не по-малко от 6 седмици. Така че в следващите 6 седмици трябва да научите тези команди така, че дори да не си помислите, че може да използвате иконки за тях. Убеден съм, че ако не сте използвали бързи клавиши и кратки команди до сега, само с този съвет ще издухате колеги, които работят от години с програмата.